съвременният живот няма нищо сигурно, освен данъците, смъртта и стреса. Тази мъдрост беше вплетена преди малко в Попитай лекаря. Даваме ли си сметка всъщност колко сме податливи, как да управляваме ловко стреса в ежедневието си, така че да се освободим от него? Отговорите търсим заедно с моя гост в студиото. Казвам добре дошла на Силвия Куманова, която е психолог и е част от Центъра за управление на стреса с Уменсо. Здравейте, много се радвам, че сте ми на гости. Здравейте, благодаря за поканата. Това е една невероятна тема, която ви засягате, така че се радвам да бъда ваш гост. Доста сериозен бич към днешна дата. Смисъл, ежедневието ни е свързано прекалено много с стрес. Но аз искам да започнем разговора ни оттам. Да го свържем с пандемията, сякаш тя допринесе за рекордното усещане на стрес. Колко дълго още ще ни държи този стрес, който изживяхме по време на пандемията? За съжаление, стресът дава така отражение върху физиологията на човека с закъснение. Тоест година-две след като ние сме усетили голямия стрес и въздействието му върху нас, ние започваме да изпитваме физиологични неразположение. Така че пандемията, която в крайна сметка първоначално ни вкара в това ние да станем много тревожни, след това продължителността на пандемията леко ни депресира, в момента по някакъв начин ние вече усещаме последствията върху нашата физиология на това, което е действало преди година-две. А истина ли е, че стреса наистина ни връхлита в момента, в който ние се успокоим? Тоест адреналина и напрежението по времето, когато това нещо се случва, някакси ни държи по-адекватни. И в момента, в който тялото се успокои, стреса тогава връхлита на 100% с пълния си капацитет. И на какво се дължи това всъщност? Това се дължи на естествената реакция на мозъка, която е съответно бори се или бягай. Това е нещото, което мозъкът винаги си задава във всяка една от ситуациите. Когато той реши да се бори, това означава, че дава сигнали на най-различни системи в човешкото тяло, които по някакъв начин синтезират адреналин. Адреналинът е свързан с енергия. И по принцип ние не можем постоянно да губим енергия. Идва един момент, в който, когато ние решим, че опасността е отминала или нашият мозък това реши, то в един момент адреналина рязко спада и ние започваме да страдаме от недостиг на енергия, което е свързано. Ето, този преди процес това. Много добре обяснен, наистина. Абсолютно, абсолютно. Това е нещото, което ни кара да боледуваме след преживяно стресово събитие. Аз смятам, че стресът е враг, но може ли да бъде и приятел? Стресът е много хубаво нещо. В крайна сметка той ни вдига от леглата сутрин да станем, за да си свършим ежедневната работа. В крайна сметка той идва при нас в най-щастливите моменти от живота ни и най-интересното е, че неговото влияние върху човешкото тяло не зависи от това дали събитието е трагично за нас или пък е с положителен край. Тоест нашето тяло винаги страда от стреса и от неговото въздействие. Добре, у нас наистина не се живее лесно, предвид цялата ситуация, в която сме, високите цени, трудния начин на живот. Да не изборявам и да не влизам в подробности, но все пак има ли актуални изследвания в България по отношение на стреса? Колко страдаме ние тук в България? Имаше едно изследване на КНСБ преди пандемията, което установяваше, че българите действително страшно много страдат от така наречените респираторни заболявания. Знаете, че когато се издават болнични листове, това е първото нещо, което се пише. Тъй като при нас не може човек да си вземе болнични или съответно отпуск по болест, за това, че той не се чувства добре, че е прегорял и така нататък. И затова личните лекари дават кратки отпуски по болест и най-често използваното нещо това е остро респираторно заболяване. И те бяха изчислили точно този тип респираторни заболявания и се установи, че в България може би над 50% от хората действително се чувстват зле, чувстват се бърнаутнати дори, т.е. с професионално прегаряне. И реално има понижение на имунната система вследствие на... Винаги има понижение на имунната система вследствие на стреса. На стрес, т.е. това, ако ние имаме повече от две настинки на сезон, то означава, че ние сме под влиянието на доста сериозен стрес. Това е индикатор на стрес. Да. Интересно, наистина. Има връзка. Логично, човек като се замисли, аз за това попитах да доразвия въпроса, просто да си го обясня и на мен. А нека да кажем и кога стресът е полезен и кога е вреден за човек.
полезен е тогава, когато в крайна сметка ние се, за да се сборим с нещото, което пред нас предстои, т.е. да достигнем до някаква цел, нашето тяло трябва по някакъв начин да започне да отделя този адреналин. Защото когато ние сме в адреналиновата фаза, някакси мисленето ни се избистря и ние успяваме да намерим много прекия път към целта. Това е полезната. Абсолютно. На целия организъм и на нашето същество, за да можем да си постигнем целта. В момента, в който сме постигнали целта, ние трябва да се научим да дадем по някакъв начин почивка на организма си, за да не прекалим с прекалено голямата адреналинова зависимост. Тоест, работохолизма е свързан действително с това, че човек става зависим от голямите, високите нива на адреналин. И съответно е много трудно за някои хора да успеят да намерят този баланс и да могат да върват в правилната посока и да не се отдадат на това отпускане, за което вие говорите, което означава много сериозен самоконтрол върху всичко, което правим. Нали? Така? Да, реално е така. Но това се учи изключително трудно. Това е така малкото разковниче на целия ни разговор, е да можем ние самите да владеем емоциите си, тялото си, да сме най-добрия индикатор за това да приемаме нещата по възможно най-лесния начин. Да, така е. Човек трябва да наблюдава себе си. Когато човек е в стрес или изпитва някакъв тип травма от това, че не са му се случили желанията, то той в един момент попада изключително сериозно в капана на стреса. И там се чувства ненужен, нежелан. Всичките тези неща, които са обвързани отново с физиологията на тялото и с произвеждането на един тип хормони, които в крайна сметка ни остават в това състояние и те ни пречат да излезем, за да се насладим на живота. И тъй като вие сте център, който наистина се справя с стреса и работите с доста хора, ако трябва вие самата да направите някакъв така разбор на нещата, наистина ли влизат много хора в този център? Все повече влизат, за което ние изключително много се радваме. Тоест не е много обнадеждаващо или? Не, това е добър индикатор, защото по принцип в България стигмата за менталното здраве е на много високо ниво. И някакси ние не можем да приемем, че трябва да потърсим подкрепа тогава, когато на нас ни е необходима. Някакси ние сме много по-склонни да обикаляме по лекари, да ходим на изследвания. Да се самолекуваме, да слушаме приятели. Абсолютно, да. Или... които много, в многото пъти може да ни объркат. Да, или пък другото, нали, нещо, което е изключително разпространено, да ходим на врачки, да ни леят куршуми и други такива неща, а в крайна сметка никога не търсим подкрепа за нещо, което се нарича психика, защото някак си ние сме научени... Тоест правилната врата се отваря. Да, да се страхуваме от психиката си. И това, че хора ни посещават в момента, за мен е изключително добър индикатор. И може би колкото по-рано, когато човек има проблеми, му светна лампичката, се озове на място като вас, толкова при вас, толкова по-бързо ще намери решение на неговия проблем. В самия епизод в Попитай лекаря видяхме така наречения стрес-тест. Какво представлява той и дали се прави у нас? Стрес-тестът, това, което ние видяхме, беше изследване на кортизолни нива от слюнка и по принцип от космена проба, от космен фоликул. По принцип, да, прави се. Много често хората ходят да си следват кортизола, защото знаят всички, че той е свързан с количеството на хроничен стрес. Обаче, за съжаление, това, което се оказва, е, че кортизола много зависи от денонощния ритъм, в който човек се намира. Тоест, той е най-висок сутрин, след което намалява, после пак се увеличава. Тоест, това е една крива, която не може да бъде на 100% индикатор за това колко сериозен е влиянието на стреса върху нас с отделянето на въпросният кортизол. И за това, което видяхме отново на филма, е най-добрият индикатор за снемане на съответно на проба, която е от косата, която дава индикация действително за стреса в един продължителен период от време. Това ли като отида на фризьор и си пострижа краищата, някакси ми светва през очите? Не, това е защото сте се погрижили за себе си. Иначе какво количеството на кортизол, нали, в крайна сметка си остава, да, в тяло. Но това е супер приятно, между другото. С едно посещение на фризьор, мисля, че ще реша част от проблемите. Това също е индикатор. Спре ли човек да се грижи за себе си, има ментални проблеми. Да. Изключително
прекалено лесни индикатори е нещо, което ние можем да наблюдаваме и в нас, и в приятелите си. Ако видим приятели, които в един момент спрат действително да се грижат за външността си, а преди това са го правили, да, то това е, да, абсолютно, да, то това е индикатор, че те трябва да потърсят помощ. Може ли една пълна кръвна картина да даде ясна представа дали има такъв проблем при нас? Тоест, има ли показатели в кръвната картина, които по някакъв начин да покажат? Специално в кръвната картина не. Да. Но могат да се изследват най-различни витамини и минерали с отношенията, които са свързани с отделянето на серотонин, защото когато говорим за стрес и по-нататък за тревожни, депресивни състояния, реално то е свързано с недостиг на серотонин. И серотонина може да бъде измерен по различни индикатори, т.е. отношението на витамини и минерали, които са в човешкото тяло, и оттам да се даде ясна картина за това има ли недостиг, на какво може да се дължат съответните неща. Това е нещо, това което нещо ние във вашия център случва ли се като стъпка по стъпка за правилното решаване на един даден проблем? Естествено, че се случва. Аз се занимавам с психофизиология, дори в момента съм докторант точно по тази специалност, т.е. връзката между физиологията на човека и неговата психика, т.е. как работи мозъка. И това е първото нещо, което ние търсим, за да си обясним даденото състояние. И поради тази причина много често ние молим хората да ходят да си правят определени изследвания, и когато те ни ги донесат, ние не сме лекари в крайна сметка. Много е хубава тази тема и това, че точно вие сте тук в студиото, защото слушайки този разговор, аз също успявам да си визуализирам много правилно нещата и къде всъщност си представям, защото имам хора и аз самата съм била под стрес, си представям всъщност колко пъти съм бъркала в решаването на определен проблем, свързан с стреса, който ми е повлиял по някакъв начин. Да, успяла съм да се справя сама, но може би при един такъв добър подход от ваша страна би било много по-лесно и много по-адекватно. Сега бих искала да поговорим, да направим разликата между острия и хроничния стрес, защото хората и аз самата може би бъркаме. Да, острия стрес е този, който е свързан с отделянето на адреналин. Тоест, острия стрес е енергия. Когато ние се чувстваме енергични, забързани в ежедневието си, немислещи какво точно правим или целеустремени, то тогава ние сме в фазата на острия стрес. Когато сме в фазата на хроничния стрес, малко повече ритъма се забавя. Тоест, нещата, които са се случвали в фазата на острия стрес, те започват да се отразяват на нашето тяло. И ние ставаме малко по-бавно подвижни, предпочитаме да се изолираме от хората, предпочитаме малко повече да почиваме, или пък се чудим защо има някаква постоянна умора, която, нали, ни пречи да станем дори от стола, в който седим. Тоест, това е разликата. Индикаторите са тези. Ако човек има енергия, но е много тревожен, то тогава е във фазата на острия стрес. Депресивните състояния, нали, съответно състоянията, които ни карат в повече да се изолираме, са свързани с фазата на хроничния. И продължаваме нататък с това, за което вие говорихте в самото начало, но сега ми се иска да го разгледаме малко по-обстойно, за така наречения бърнаут и защо ставаме жертви, така в кавички или не в кавички, на професионалното прегряване. На професионално прегаряне стават жертви тези хора, които са невероятно амбициозни. Тоест, те искат да докажат себе си, да надскочат себе си. Това не се съобразяват. Изтезание на организма, имам чувство. Нали? Никаква почивка, само работа, само амбиция. Нали, аз не съм такъв човек и точно поради това ми е трудно да си го представя. Но... Да, но това са хората и то е много, как да кажа... Често срещат ли се срещат такива хора? Ами да, често се срещат и то е увличащо. Защото в крайна сметка, когато ти си целеустремен към дадена цел на работното ти място, ти все повече поемаш контрола върху това работно място. И реално твоята целеустременост създава илюзия за контрол. И ти си мислиш в един момент, че можеш всичко да контролираш, а се оказва, че не можеш да контролираш собственото си тяло и собствената си психика. Това е бърнаута реално. Да станеш родител е, може би, така най-голямото щастие, но се оказва също и тежко бреме. Нивата на стреса при младите родители значително се покачват. Какво бихте посъветвали двойките млади родители, т.е. как по-леко да минават през този стрес? Може би, когато за първи път се появи бебенце нали, на бял свят, тази ангажираност, това желание всичко да бъде на 100%, така както трябва да бъде и по учебник, може би води наистина до такъв стрес.
Ами да, това е една огромна промяна в живота на човека. Аз много малко хора, извинявам се, че ви прекъсвам, много малко жени и мъже съм виждала, които лежерно да минават през това. Просто ето така да гледат децата като не бих казала като забавление, но по лек, приятен и лежерен начин. Всеки трепери над децата си ужасно много. Да, това за българите е много характерно. Типично. Абсолютно типично. Но това отново е свързано с промяната, защото появата на нов член от семейството, в семейството това е една огромна промяна за всекидневния човек на хората. И особено когато дълго време този член на семейството е бил желан, съответно след това цялостното същество на родителите се насочва върху детето. Изведнъж те забравят, че са човешки същества. Това, забравят да се грижат за себе си. Единственото нещо, което ги карат те да живеят, е това детето им да бъде добре, според тяхното добре. Но това дете расте и то си има своето добро нещо. И в крайна сметка не се знае дали доброто на родителите е доброто за детето. И да, това наистина. Е реално е голямият граница. Парадокс, да, който в един момент се получава. И прекалената грижа естествено води до огромни количества стрес. И така, една от големите заблуди е, че младите хора живеят абсолютно безгрижно. Защо подрастващите са лесна мишена на стреса и колко просто всъщност е решението на проблема? Нека да гледам и след това ще обсъдим.